Страпенка, помни ако обичаш. Святи Татко, благодарим Ти, Боже мой, за днешния ден, който, Господи, през който Ти беше с нас, Ти ни опази до този час. Благодарим Ти, Святи Татко, за огромните грижи, за любовта, за благословенията, за изцеленията. Благодаря Ти, Боже, че Ти си винаги с нас, навсякъде, всякога, Боже мой. Благодаря Ти за това, че снабдяваш всяка наша нужда, Боже. Благодаря Ти, Господи, че винаги, когато се обръщаме към Теб, Ти ни отговаряш, Боже мой. Сега благослови тази вечер, Господи, цялата група. Благослови това наше общение, Господи. Благослови пастор Фахри, който ще чете, Боже, помажи устните му. Аз те моля, Господи Исусе, това слово да влезе в сърцата ми и след това да даде стократен плод. Благодаря Ти за всичко, Святи Отче. Оставаме се в Твоите ръце, Тате. Амин. Амин, амин. Слава на Господа. Брат Петко, помоли се, направи на молитва. Хайде, братка. Помоли се. Пусни микрофона, пусни. Велики и святи всемогъщи Господи, да. Велики и святи всемогъщи Господи, колко сме Ти благодарни, Боже, отново за тази благодат, Господи. Благодат, Господи, която казва Твоето Слово, че тя помага благовременно. И ние сме Ти благодарни, Господи, в този час ще се намираме, Боже, в Твоята благодат, когато, Господи, търсим Твоето лице, Боже. Лицето Ти, Боже, търсим този час. Не търсим само ръцете Ти, които да се раздвижат в тази чудесен знамение. Но ние търсим лицето Ти, Господи, когато търсим лицето Ти. Търсим самия Тебе, Господи, но да бъдеш проявен, да бъдеш доказан, да бъдеш показан, Боже, в нашия живот. Ето, Господи, ние търсим лицето Ти на милост, Боже, защото Ти си милостив, Ти си жалостив, Ти си много търпелив. Отново, Господи, да покажеш милост, която, Господи, да придобием спасение и да получим, Боже, чрез нея вечен живот. Този вечерен час, Господи, ние сме пред Тебе, за да търсим лицето Ти, Господи. И Ти казваш, когато търсим самия Тебе, то всичко, което става, Боже, то ще се прибавя. Боже, Ти знаеш кога и как и по какъв начин, Господи, да се разпределяш, Боже, с нашите животи, с нашите съдби. Благодарен си Ти, Боже, че в който да преминем. Ние знаем, че има един ходатай, който се моли за нас, който се застъпва на нас, който се страдава за нас, Господи, и който винаги дава изходен път. И ние сме Ти благодарни. Дори през долината на мрачната сянка ме види. О, Господи, ние не се притесняваме. Защо? Защото, Господи, вярваме, че малко ли много, ние сме в Тебе и Ти бъди в нас, и Ти бъди над нас, и Ти бъди от нас, за нас, чрез нас, в нас. И така, Господи, всичко каквото вършим, дело или думи, Господи, ние да бъде за Твоята слава. Ние да хвалим и да величаем Твоето име. Сега ние Ти молим, Господи, да благославиш братите и сестрите по цялата земя. Боже, прости греховете и топки небес. Боже, благодарим Ти за Твоята власт и сила, която Ти ни даваш. Отново, Господи, ние изповядваме Твоето Слово и съваряме всички сатанински атаки, всички сатанински вериги, които дяволът по една или по друга причина да не държи. Господи, благодарим Ти си, Ти казваш в Твоето Слово, ето, дадай ми цялата сила на врага и никой и нищо не може да ви повреди, защото по-велик е този, който е вътре в нас, от този, който е в света. И ние ще Ти благодарим за това. Благодарим Ти, Господи, че с Твоята власт не стъчваме всеки нехомот, всяка една болест, всяка една няма, всяко настрадание, всяка една болест, ние ги стъчваме чрез кръвта и силата и властта, която ние имаме в Господа. Защото Ти казваш, Ти ще дадеш да оседем с Тебе в небесния инстант с Христа Исуса и всичко ще бъде покорено под Бога. И
своё време. И ние свършваме. И казваме, че ние сме повече победители. Ние сме победители чрез тази жертва, когато Исус Христос беше раснат. Тогава Той победи и казва, свърши се, разпъна плътта си, разпъна се за този свят, победи плътта и възкръсна в дух и живееш в дух, защото ти си дух. И благодарен сте за това, че възтържествува слава на тях и издава победител, победи ада, победи смъртта, победи болестта, победи немощта. И ние се радваме в Тебе, Ти хвалим и величаем, защото ние не сме си наши, но ние сме били с цена купи. Тази вечер, Господи, това да припомни, че ние не сме свои си, но ние сме изкупени с Твоята драгоценна кръв, с тази скъпа цена, която Господи дава отговор, спасение и вече живот за всеки един от нас. Боже, ние Ти благодарим в името на Исус. Когато благославаш Твоите раби Господни, Боже святи, благослови, Господи, Татко Небесни и пастора Пахри. Боже, Твои са служители, Твоите слуги Господни, Боже, ние ги благославяме с двойна почет на благословение, с двойна мярка от духа на благословение, Господи, върху моите братя, нека да бъде благословени. Поможи ги, Господи, святи Боже, и наистина употребяваме това последно време, Татко Небесни, да имат словото на истината в живота си и това слово да предават на верни човеци. Благодарим Ти за пастор Пахри. Господи, ние го благославяме, обичаме го, Боже, с Божията любов, предоставяме го пред Тебе, Боже, тази вечер. Двойна почет, двойна мярка на благословение от духа. Боже, ние се молим, нужното и потребното да определиш тази вечер, да съдиш тази вечер, Господи, защото Ти казваш, ако двама се съгласят, Господи, Ти ще чуеш и ще говориш, и да си молим да отредиш, да дадеш, да направиш, да потребиш, да възстановиш всяко благословение за всяко семейство тази вечер и най-накрая Боже за неговото семейство. Боже, Ти знаеш какво липсва, какво е нужда, какво е потребно, затова нямаме си никой друг. Майка, баща са ме оставили, но Ти няма да не оставиш, няма да не забравиш, защото ние сме Твое, Боже. И в Тебе, Господи, е надеждата, повадето и на Тебе казваме, Господи, че Ти си този, който можеш да направиш чудо. За нас са невъзможно да се справим с наши неща, но когато пускаме силата от Тебе, когато желая, Господи, да се предаваме, тогава, Господи, ни преоборваме. Не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духа Ти, Господи, сме повече от победите. Благодаря Ти за моите брати и сестри. Благослови ги, Господи, вижте ги с Божията любов. И нека заедно, ръка за ръка да Ти служим и да вървим по пътя, в който Ти си определил да ходим, докато видим Твоето лице. В името на Исус се ставя в Твоите ръце и просим Твоята милост сега до века. В името на Исус се благодаря. Амин. Амин, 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 амин. Амин, амин. Слава на Бога. Спрете микрофоните, ако обичате. Днес с Божията помощ ще прочета два стиха от Колосяни и после ще кажа темата. Аз не говорих по тази тема, пак ще продължа, защото това е важно. В Колосяни, 2 глава, 8 си казва така: внимавайте да не ви заплини някой с философията си и с празна измама по човешки предания по пърчалите на света, а не по Христа. Така, внимавайте да не ви заплини някой с философия. А човек си казва така: това ви казвам, за да ви не измами някой с убедителни думи. Сега вижте. Словото Божие предупреждава, че в последния време ще има лично учение, понякога с философски изказвания, може би хората ще говорят неща, които не ги разбираме. Така по-сложно малка като нас, за нас хората. Обаче самия апостол Павел, имайки мъдростта, знаейки наистина много неща от Словото, защото много водише, той самия смири себе си и говорише съвсем просто обикновено. И знаете защо, вижте? Той сам каза така в Коринтяни, 1 глава, каза така: защото Христос не ми е пратил да кръщавам, но да проповядам благовестието не с мъдри думи, да не се лиши Христовия кръст от значение. Сега дума, апостол Павел говорише така, че хората го разбират. За жалост, от тези последни времена има
философия, ще има мъдруване, ще има много неща, които за нас са неясни и са доволни, ама това от Бога ли, не е от Бога. И не искам да ви кажа, че трябва да внимаваме наистина, когато се говори това, което не говори, дали е по Библията, дали е по Божието Слово. Защото вижте, понякога може човек да вземе Слово Божие и така да го изкриви, че се чуеш какво става, къде е Бог. И тук апостол Павел каза така: ние сме, защото не сме като мнозина, които изопачават Божието Слово, но говорим искрено в Христа, като от Бога пред Бога. И има хора, които изопачават. Когато се изопачи Божието Слово, той вече губи своята сила. И самия апостол Павел към Галатяни казва така: но ако сами ние или ангел от небето ви проповядва друго благовестие, нещо друго, освен това, което ви проповядаха, нека бъде проклет. Интересна работа. Сега, виждаме, че наистина благовестието е нещо това, което има сила да спасява и днес. В Римляни 18 така, самия апостол Павел казва така: не се срамувам от благовестието Христово, което е Божия сила за спасение и който вярва. Значи благовестието продължава да има сила, обаче когато е представено по правилен начин. Сега ще кажа защо. Къде е уловката, ако мога така днес? Много хора взимат определен стих от Библията и казват: това ме христа, и правите това някаква рамка и казват: това е християнството. Ама не е християнство. Да, има много стихи, които са като обещания. И аз истина се радвам, че Библията те стихи ги има. Не може да се молим. Бог не се да накрепи, да ни дава сила и него слово да бъде реално в живота ни. Извинявайте. В Еремия казва така, 17 стих: благословен да бъде онзи човек, който се оплава на Господа и чието оплаване е Господ. Защото той ще бъде като дърво посредено при вода, което разпростира корените си при потока и няма се бои, когато да стане пек. Но листата му ще се зеленеят и не ще има грижа годините на суша. Ние ще престане да дава плод. Тук виждам, че истина казва, че ако ние сме посадени в Христос, живота ще бъде наистина благословен. Това е добре. Сега, има още други език, който ще прочитам. В Псалом 1-3. Ще кажа защо ви казвам тези неща. Има стихове, които са много добри. И когато човек вземе само, скъса този път, скъса тук и казва: това е християнството, просто рискува да изопачи истината. Ще кажа защо. Представете, че идва на църква някой човек, сте поканени, и му казвате: това е, така казва Бог, и той, когато с пречка, с истината, дойдат изпитанията, дойдат трудности, дойдат страданията, той ще откаже. Ще каже: ти ми говориш едно, а на практика е друго. Така че ни трябва по никакъв начин да изопачаваме Словото Божие. Напочвате да го представите колкото е. Сега, разбира се, има стихове за насърчение. Псалом 1 казва така: блажен онзи човек, който не ходи по света на честивите, и в пътя грешен стои, и в събранието на представителите седи, но се осъждава в закона на Господа, и в неговия закон се получава ден и нощ. И какво става? Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дърво дава плодове на времето, чието се повяха. Всичко ще благоуспява. Слава да бъде, но това са добри неща. Обаче, къде е сега уловката днес, вижте? Самия апостол Павел, имайки мъдростта, може да говори много красиво, може да говори много често, защото беше завършил при Зета Гамалил, умен мъдър човек. Имаше много мъдрост в него апостол Павел, но той смени себе си и говореше обикновено и просто, вижте. Това е нещо много уникално. Сега има хора, които знаят че са малко повече книги и се опитат по всяка начин колко са да направят по-сложно благовестието. И много хора стоят ги, тил като вайка се не могат да видят какво става просто. Вижте, благовестието трябва да се представя на хората елементарно, просто, обикновено. Аз сега казах, помните, рибарите бяха неграмотни хора, но познах Христос. Що? Защото говориш обикновено. Когато говориш обикновено, всички се разбират. Когато говориш много сложно, ще разберете една шеба хора. И апостол Павел казва сега: и аз, брате, когато дойдох при вас и да дойдох с превъзходно говорене или мъдрост да извести Божията тайна. Може да говориш мъдрост, обаче казах, защото бях решил да не седаем между вас нищо друго, освен и се казват и да разпнат. Значи той каза, той само смели себе си да им каже благотест по най-простички елементарен начин. И каза така: аз бях немощен между вас, страхувах се и много теперех. И говоренето ми, проповедането ми не ставаха с убедително думи на мъдростта, но с доказателство на духа и сила, за да бъде вярването ви освен не човешка мъдрост, а на Божията сила. Представете си апостол Павел с цяла си ерудиност, която имаше. Фарисей, учен човек, знаеш. Ако беше почнал да говори на сини мъдри думи, хората чакат тук да се явяха, то си голяма работа. Ама много от тях нямаше за какво става въпрос. Разбирате, но благата вест трябва да се представя елементарно, просто да може всеки човек, когато чуе да прави себе си, да вземе решение за себе си, ще вярва или няма да вярва. Ако е много сложно,
Къде каже, много хора няма да разбират за какво става въпрос. Самия апостол Павел, бидейки при рибарите, говорим толкова просто, толкова елементарно, че всички разбраха за какво става въпрос. Всички разбраха. Така че и всяко те можем да се за нас слушаме. Апостол Павел предупреждава в последно време казва така. В 2 Тимотей 4 глава. Някой микрофон, спрете микрофоните, ако обичате. Да, благодаря. И в 2 Тимотей 4 глава казва така, вижте сега. Защото ще дойде време, когато няма търпят здравото учение. Но преди ги сърбят ушите, се отвъд уши по своите страсти. И като отвърнат ушите си от истината, ще бъдат към басните. И сега идва въпроса, наистина, какво търси човек, идвайки при Бога? Търси благосъстояние, търси пари, търси нещо да получи от Бога, нещо по-добър живот. За какво търси, вижте сега? И понякога, знае човек себе си и наистина поставя се цели, търси отговор на всяко нещо от Библията. И понякога намира наистина това. И сега ще да кажа защо. Какво иска човек? Живот и здраве. Това го всеки човек. Добра работа. Словото Божие казвам, ще благоуспява. Добри доходи. Когато почна Господа, Бог няма да остави, няма да забрави. Така казва Словото Божие. Млад бях, остарях, не видях прави неоставен, нито потом запросих хляб. Бог наистина добър. И искам мир и спокойствие. Исус казва Словото Божие, елате при мен, от три мен ще успокоя. Виждате, стихове, които дават отговор на нашите неща, нашите нужди. А обаче, главната нужда, знаете каква е? Не са тези потребности. Главната нужда е Христос да бъде поканен и да бъде номерен в твоя живот. Това е главната нужда. Защото ще кажа, защо при Господи идваха слепи, прогледнаха и се отидаха. Дойдоха куци, проходиха и се отидаха. Дойдоха прокажени, получиха и се отидаха. Въпросът е, идвайки при Господа, с какъв мотив да получиш нещо, да се отидеш или да останеш с него. Това е много важно сега. Понякога има хора, казват, ще говориш само постигнеш с само хубави неща и живот ще стане хубав. Да, ама не. Ако зависиш от нас, какъв живот е, ще ми приказваме само ласкави неща, но не се получава. Иска се да говорим Божие Слово, с вяра в Бога, да вървим напред. Сега вижте, в Исус Навин, Словото Божие, има един си, който е много силен, Исус Навин. Ще прочета и тях. Казва така, никой не ще може да устои против тебе през всички дни на живота ти. Така не, че Бог каза на Исус Навин, аз ще бъда с тебе, както бях на Моисей. И няма кой да стане с тебе. Това е един пример за Исус Навин. Но тези мисли на Исус не са към нас. Не ги вземе за нас и понякога да, Бог ще стои наша страна. Да, така е, но понякога има стихове, които са казани за определени хора. И каза така, тази книга на закона да не се отдалечава от статите, но да разрешаваш, ако не е ден и нощем, да постъпваш внимателно според всичко, което е написано в нея, защото тогава ще имаш напредеш пътя и тогава ще имаш добър успех. Предвид, че когато поставиш Бог на първо място в твоя живот, той каза, ще имаш наистина добър успех. Сега има още стихове, които Словото Божие казвам, когато Павел и Сила бяха в затвора. И тогава, когато бяха в затвора, те пееха химни и се молиха. И изведнъж стана като трус, отвориха се вратите, затворени свирени се оказаха свободни и този тримишен зарядел реши да се самоуби, защото мисля, че хората са избягали. И тогава Павел и Сила станаха, казаха, не дей да свършиш нищо лошо. Казаха така, не дей да свършиш нищо на себе си, защото ние всички сме тук. Тогава началникът поиска светила, скочи вътре и разтепен падна пред Павла и Сила. Представи си, началникът зона падна пред Божиите хора. Що? Той ще химните, ще молитвите, чуваш словото, което говорят те и бидейки там, Бог го докосна. И когато стана целият този катаклизъм там, вече беше готов, падна пред тях. И виж какво каза сега. И изведи их мен и рече, какво трябва да сторя, батя, да се спася? Какво трябва да сторя? И виж какво маха сега Павел и Сила. А те казаха, повярвай Господа Исуса Христа и ще спасиш и ти и домът ти. Сега виждаме тук нещо, което е важно. Някой път той си казваме, да, Господ е обещал, че знаш, ще бъде спасен нашия дом. Не, това не е обещание, просто това е в Словото Божие, го има. Ние понякога стъпваме върху това Слово, може да се молим, да кажем, Боже, както Корнелий повярва, че взема целия дом, както този човек повярва целия дом, така не искаме нашите доме, това е нашата молитва. Но пак трябва да бъде, Господи, нека бъде Твоята воля. Всичко стана тук сега, то не става автоматично. Когато той ги освободи, той ги покани вкъщи и говориха Господно Слово на него и на всичко, които бяха от дома. И той ги взе същия час през нощта, изми им раните, без забава и се кръсти той и всичко с него. Виждаме, че имаше следствие. Те чуха Божие Слово, вземаха решение на себе си, вземаха лунно кръщение и се спасиха.
Важно е, вижте, чрез нас, хората, които са около нас, да видят Христос в нас. И виждайки Христос в нас, да искат да получат това, което имаме ние. Наистина това е нещо, което е важно да го разберем. Не става автоматично. Това става чрез начин на живот. И сега, има един си в Марка 9:23, когато един човек дойде при Христос, своя син, който каза от малък се хвърне в огъня. Той беше водан от бяс. И тогава ти учениците не бяха да правят нищо. И тогава ти при Христос каза, ако можеш да правиш нещо, Господи. И Господ каза, кой искаш? Ами сина ми така и така, той му обясни. И той му каза, ако можеш повярва, всичко е възможно за този, който вярва. И той каза, вярвам, Господи, помогни моето неверие. Сега, само да всичко е възможно за този, който вярва. Това е много добро. Значи, няма нещо, което да е вън от Бога. Но си кажа, че всичко е възможно за този, който вярва, но това, което е според Божията воля. Ще кажа защо? Самия Исус Христос, бидейки в Гецимания, вижда така, че потъл стана като капка кръв. И помните какво каза? Отче, ако е възможно, нека да ме отмине тая чаша. Обаче нямаше отговор от небето. Отида на кръста, умря на греха на целия свят. Така че, ние може да ми вярваме в Господа, може да се молим, но да бъдем, казваме, Боже, нека бъде Твоята воля, а не нашата воля. И сега има едно учение, което казва така: изповядвай и вярвай, ще ти бъде. Колко хубаво. Да, понякога може да става, но много често може да не става нищо. Изповядвайте е хубаво, вярвайте е хубаво, обаче не е гаранция, че сега това, което искаме. Гаранция е, ако е според Божията воля. И сега искам да кажа за истинското Евангелие. Това е Евангелие, което продължава да има сила днес, да спасява хората и днес. Не е това, което някой Словото Божие казва, че ще започва учите по своите страсти. Като ги отвъд, истина ще смърт към басните. Сега има много хора днес, които търсят нещо повече. Казват, бил съм чел, ходил съм на църква толкова години, пастор си Словото Божие, нищо много ни казва. И понякога идват някъде различни хора, които говорят нещо друго, нещо екстравагантно. И къде този човек много хубаво говори, много красиво говори. Искам да ви кажа, когато слушате някой какво говори, внимавайте това, какво говори, ще ви кажа защо. Има слово, което спасява и изгражда и назидава. Има слово, което води хората към ада. Сега ще кажа защо. Помните в Словото Божие имаше хора, да речем фарисеи, книжници. Исус прав текст им каза: слепи водачи, сляп слепеца, ако води и дамата, че паднат в ямата. Така че е важно наистина да разберем, че пътя, по който сме тръгнали, води към небето. Обаче от нас иска наистина да стоим в него, да продължаваме с него и да не търсим в този свят, кой знае какви големи работи. Ще кажа защо. Самият Петър каза: възлюбени, умоляваме като пришелци и чужденци на света. Значи, хора, които преминават и заминават. И много важно наистина в този път, който има тази земя. Има нещо, което трябва да пазим здраво. Това именно имат вярата на Бога. И сега, какво е благовестието? Вижте, благата вест в Словото Божие, апостол Павел каза така: още, братя, напомням ви благовестието, което ви проповядах, което приехте, в което стоите. Значи, проповядали, приели и стоят в него. И каза така: чрез което се спасявате, ако го държите според както съм ви благовестил, освен ако сте на празни повярвали. Защото първо ви предавах онова, което ти приех, че Христос умря за греховете с предписанията ни, бе погребан и възкресен на третия ден и за виждаме. Тук им каза благата вест. Благата вест е, че Божия син Исус Христос дойде от небето на тази земя. Това е благата вест. И именно той дойде да върши Божията воля. И каза така, защото слязах от небето, не моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. И Божията воля е Исус Христос да проповядва, да получава, да умре за греха на целия свят. И Словото Божие каза: който призове името Господне, ще бъде спасен. Виждаме, вратата към небето е отворена чрез Христос. И сега, и това е много важно. Не благосъстояние, не благополучие. Това не е някакъв път, знаете колко казват хората. Бог е Бог, Бог е богат Бог. Така ли е? Да. Значи ние сме богати на себе си. Бог разболява се, не се разболява. И ние се разболяваме. Понякога вземем неща, които са, къде каже, нямат нищо общо с Библията. Не сме на плът. Понякога самия апостол Павел имаше каза на плътта. Така че, чувал съм такива учения, като видят болестта, изгонете, няма и тя ще избяга от тебе. Как ще се учение? Откъде взимате тези неща? Самия апостол Павел каза, че имаше един приятел с него, когато остави болен. Вижте, дейте заблуждава. Не сме на път, тази път тя се тлее. Тя се минава. Така че не трябва да поставим някакви учения, които са небиблейски. Бог е богат Бог, да. Бог е нашия баща. Но той каза, Словото Божие,
Павел каза, през много скърби ще примете до където Божие царство. Самия Исус каза, ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако мене не приемаха, и вас няма приемат. За какво става въпрос? Виждам, че наистина ни трябва да бъдем готови да преминем през всяко нещо. Понеже израелтяните бяха Божий народ. Бог ги извади из Египет. Над 10 знамения. Различи небето му на две. После я хранише с манна и подпъдица от небето. И накрая това поколение остана там по синята. Що? Ами трябваше да мине оттам. Трябваше да мине, за да изпита Бог сърцата им. Искам да кажа, че понякога Бог нам превежда през определени неща. Да разбере, да им, бидейки тази състояние, ще продължим да следваме Господа. Ще продължим да вярваме. Знаете, аз сега много пъти, много лесно да вярваш Бог, когато работа, когато е пълен, семейството е добре, са пългат децата, работа, всичко е наред. Така се вярва много лесно. Обаче, когато нещо не е наред, работа, нещо имаш проблем, заплата не си е получил, имаш проблеми, ясно се съпруга. И тогава вече започва вярата да скърца. Точно на такива моменти Бог иска да продължаваме да вярваме в Него, да опаваме в Него. Вижте, Словото Божие притча казва така, теготата смирява човешко сърце. В Коринтяни казва така, с кръвта по Бога води до спасително покаяние. Така че ние не знаем кой през кой ще премине. Но целта на Бога е всеки от нас и през кой да преминава с Него, с вяра в Него, не да роптай. Вижте, казва, що в Галатяни казва така, благодат и мир да бъде нашият Бог, Отца от нашия и от нашия Господ Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия нечист век. Да ни избави, вижте, да ни избави. Това е много важно. Понякога Господ иска да ни избави, а ние искаме още повече в този свят. Но Господ искам това едва. Да забравяме, че сме пришелци. Забравяме, че сме хора, които преминаваме. Искам да им повече, колко света има. Ама за кой те, човек? За кой те? Бог каза, няма да остане, няма да забрави. Така че, нека да имаме в сърцата си вяра да бъде с Него, с Бога. Той знае през кой ще приведем. Той няма да остане, няма да забрави. Така че, от нас иска наистина да опамяме на Него. Да не допускаме този свят да награбва. И при малко как Диана 6 глава, Павел и Варнава, когато създадаха общество, и казаха, през много скърби ще преизбежи царство. Да, ще кажа защо. Има Бог, който иска да спаси, има и дявол, който иска да погибе. И това е реална битка. Всеки пред тебе идват нови избори. От тебе зависи как ще живееш. Какъв е твой избор? С Бога или с дявола? Няма друг път, разбирате ме. Така че, ако някой е приел Господа, трябва да бъде готов да приеме през това, което е на Господ. Исус казва в Матей 15 глава, ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако мен не приемаха, и вас няма приемат. Ученикът не е по-голям от ученика, така казва Словото Божие. Така че вижте, в Матей 10 глава казва така, ученикът не е по-голям от учителя. Нито слугата по-голям от господаря си. Доста едно ученика да бъде като учителя си и слугата на господаря. Ако стопани на дома не е Белзевул, то колко повече домашните му. Сега дума, ние като сега трябва да бъдем готови да примем през всичко, но с Него и за Негова слава. Така че си трябва да се притесняваме. Сега, живеем време, в което съвременните християни много не искат да чуват за кръст, за отричане и за други неща. Те искат само благословение, цвете и рози. Значи няма такова християнство, за жалост. Лука 9 глава, 20 вече Исус казва Словото Божие така. Това са много силни стихове, вижте. Казва още на всички. Виждам, че този стих е към всички. А ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека носи своя кръст, нека носи кръста си всеки ден и нека ме следва. Виждаме какво става така. Кога ще се отрече от себе си? Сега дума всеки от нас в този свят има своите мечти. Едно и те ми искат да стане полицай, други ще кажат, ще стане лекар, други ще стане космонавт. Всеки има някакви мечти, за които учи и си ги следва. И това е желанието в сърцето му. Обаче, в момента време, когато слушаш Господа, Бог казва все тези мечти. Остави. Аз съм друго за тебе. И много пъти това, което Бог има за нас, е много коренно лично това, което искаме ние. И оттам се получава, че някакъв път разколебаването. И вижте сега, в Словото Божие, рибарите оставяха рибата, тръгнаха против Господа, забравяха всичко. Захей беше бирник, остави всичко тръгна. Матей беше бирник. Понякога, тръгна се Христос, трябва да оставиш нещо. Да кажеш, Господи, аз искам да бъда с тебе. Господ няма да остави, но ти трябва да оставиш нещо. Помните един човек, който имаше много пари, беше богат човек. И когато е при Господ, каза, научи ли благи, какво трябва да прави да има кажа вечен живот? И сега му каза, имаш заповеди, имаш там закон, пази закон заповеди, и ще имаш вечен живот. И той каза, учи ли аз тези светски брат властта си? Явно той бил религиозен човек. И той го погледна, каза и го оздоби и му каза, едно не ти остига. Иди прави всичко, що имаш, знам да ме, че имам съкровище на небето.
интересна работа. На Господ не отлят наши пари. На Господ отлят твоето сърце и твоето упование. Той ще се обърне и се тръгна. И тогава ще каза, колко мъжно живеят Божие царство тия, които уповават на богатството си. Бог не е срещу богатството, но пък е когато човек уповава там, няма място за Христос от него. Аз стои тук, няма как. Значи представете, че тук има трон в сърцето на човека. Този трон, когато или стои азът, или стои Христос. А ако стои азът и греха, Исус няма работа там. Няма как да си. Така че е важно и сега. И така Словото Божие ни каза много ясно, вижте. В Битие 19:17 самия Лот, когато беше в Содом и Гомор, когато Бог спати ангели, да кажат на Лот, че този град Содом и Гомор ще бъдат наистина унищожени. И казах му, вземи своите най-близки хора, които са до тебе, и заедно напуснете. Сега, какво направи той? Извика жена си, и като дъщерите си, имаше двама бъдещи кандидати за това. И им каза така и така, Бог каза, че този град няма да го има. Кандидатите му се присмяха, казаха, бе, какво говориш ти, бе? Не повярваха. Така и днес много пъти, когато говорим за спасение, за вечен живот, че земята ще няма да има, така твари, не го вземем с фантазии ме. Земята съществуват милиони години, милиарди години. Това са човешки учения. Едва ли не тя винаги съществува и пак ще може да съществува. Но вижте, Библията казва, ден първи, ден последен. Бог каза ден първи, ще се образува. Ще има ден последен, когато Словото Божие каза, и земята, и който ще бъде ще изчезнат. Това е истината. Тогава струва се да инвестираш целия живот, всичко, което имаш на тази земя. А да пропустиш това, което е вечното, което е постоянното. И тук сега Бог каза, бягай за живота си. Двамата се присмяха. Обаче той каза така, да не гиеш назад. Това беше условието. Жена му, тък му вече да излязат от града, се обърна назад да види какво става къщиката. Тя остана там, буца сол. Зеците се присмяха, жена му остана буца сол. Само той и двете мъжти напуснаха града и града беше нещо унищожен. И днес сега, колко знам, историци не могат да разберат къде има точно да ми говоря. Така си Бог на всичко. Сега, искам да ми кажем, Бог е винаги верен да изпълни Словото си. И нас ни каза за кръст, трудности, страдания. Сега някои искат само цвете и рози. Няма такова Христа за битима. Цвете и рози, религията. Когато отидеш на църква, когато си искаш, слушаш когато си искаш, прави когато си искаш и това е цвете и рози. Обаче този път не води към небето, разбитима. Религията говори за Бога, но не води към Бога. Сега, искам да кажа нещо, което е важно. В Словото Божие ни казва да не се безпокоим. Когато поставим живота си в ръката на Господа, тя знаем, че той не се поема ангажимента върху нас. Ако да не видим, той е реален. И каза така, сега ви казвам, не се безпокойте за живота си, защото е в неговата ръка. Какво ще едите? Или какво ще облечете? Какво ще пиете? Какво ще облечете? Не, тялото си. Не е животът повече от храната и тялото от облеклото. И какво се казва така? Затова не се безпокойте и за утре, защото утре не се безпокойте за себе си. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко останало ще ви се прибави. Важното е първите неща да бъдат на първо място. Понякога тръгваме за да правим много неща сами, викаме Бога с нас, не се получава. Искам да кажа, че има разлика между това, което Бог иска и това, което не искаме. Кой е на разлика? В Исаия Словото Божие казва така, 55:8 стих. Моите пътища не са като вашите пътища. Моите помисли не са като вашите помисли. Колкото са далече небето от земята, толкова и вашите помисли и вашите пътища повече от нас. Значи, иначе, тогава идва въпроса, как да разбирам каква е Божията воля за моят живот, откъде да разбира? В Яков 1:5 казва така, ако някой от вас не достига мъдрост, нека просто вяра и Бог ще му даде. Значи, ако не си Божи деца, той нашия баща, той иска ние да оповаме на него, да решим на него, да очакваме от него. И ако някъде Словото Божие каза, вие като злите родители, когато ти поиска хляб, няма да дадеш камък, ако поиска риба, няма да дадеш змия. Толкова повече каза, Бог, който е добър, ще даде добри неща на своите деца. Така че, Бог е добър Бог. Той е нашия баща, ние сме негови деца. Когато оповаме на него, той непременно няма да расте, няма да израве. Сега, идва въпроса. Какво става с тези хора, които заблуждават? Ще кажа защо. Лошо е, че тези, които заблуждават, не само те заблудени, ами заблуждават и другите, които ги следват. И жалко за хората, които са повярвали в истината, а са заблудили. И страшно е правим, ще вижте Словото Божие така. Какво да бъде нашето отношение към тези хора? Сега, питах се, Господи, наистина, тези хора ще спрат да лъжат и ще казват Словото Божие. А нещите човеци, измамници ще влошават
повече и повече, се умножават. Като мамят и бъдат мамени. Самите те са излъгани, лъжите останалите хора. И проповядат различни учения, които са извън Словото Божие, които не водят към небето. И жалко, че сега има хора, които ги следват и наистина има да има фатален край. Сега идва въпроса. Какво трябва да правим ние, като християни? Къде е отговора? Тимотей. Виж кога на Тимотей сега апостол Павел. Задържайте пред Бога и пред Христа Исуса, който ще съдите живите и мъртвите. И предвид наявяването му и царуването му. Проповядай Словото, настоявай на време и безвреме. Изобличавай, порицавай, увещавай с голямо търпение и непрестанно получаване. Виждате, казва нещо постоянно. Изобличавай, порицавай, наставлявай, назидавай. Защо? Няма време. Има хора, които са решили пътя, живеят си в своите разбирания и са отклонени от истината. Пътя към небето е тесен път. И мълцина се казва Словото, които намират. И за жалост, чрез тези лъжеучения, лъжеучи някак се разширяват пътеката. Сега ще искаме Бог е добър Бог. Искаме това. И тяхното християнство е само на непрестанно искане на повече. И хората харесват това нещо, обаче Словото Божие предупреждава. Предупреждава как трябва да живеем ние, как да ходим. Вижте, към Тимотей казва така. Какво да правите самия Тимотей? Той е бил млад служител. И той му казва така. Не пренебрегвай дарбата, която имаш, която се даде съгласно с пророчеството. Това прилежвай, на това си предавай, за да стане явен твой напредък. Внимавай на себе си и на поучението си. Постоянствай в това, защото като правиш това, ще спасиш себе си и слушателите си. Значи, когато постоянството да проповядва Словото Божие, ще спаси себе си и слушателите си. Сега искам да кажа, къде е разлика, къде е разколничето? Разколничето е, че в центъра на благовестието не е човека, а е Господ Христос. Именно там е разликата. Аз също не казах, ще оставя веднъж. В една църква в Америка, жената ни пастир каза така. Те каза така, когато ти не си добре, Бог и не е добре. Когато си щастлив и Бог и той е щастлив. Едва ли не, Божието настроение зависи от моят живот. Това не е реално. Не е истина. Бог е Бог. Той е този, който тя се промени, не е Бог, а човека. Така че центъра на благовестието не е човека, а е Бог. И най-вече нашия Господ Исус. Сега в Лука 9 глава, един човек, гледайки това, което става, всички тези знамени чудеса, които ставаха, и си казва себе си, искам да бъда с Него. Искам да бъда с Христос. И знаете какво направиш? Какво направи сега? Когато видя това, което става, отиде тогава му казвам. И като вървяха в пътя, един човек му рече, ще седам, където идеш. Той беше неговата изпът. Ще седам, където идеш. Вижте Исус му каза сега. Не си стимат ли говища? Небесните птици гнезда, а човешкият син няма где глава да посуне. Сега дума ти тръгваш подременно, бъди наясно за какво тръгваш. Ще кажа защо? Поне Словото Божие. Всеки не знаха чудеса за мене. Които си прохождаха, се погледаха, не я преговаряха, прокажи бяха чувстване. Още чудеса за мен имаше мъртви възкресение. И Словото Божие каза, че тая книга са написани част от чудесата. Имаше това. На кръста къде бяха тези хора? Всеки си взима своето и си отиде. Прокажи бяха очистени и си отидаха. Всеки погледаха и си отиде. Много от тях получиха това, за което бяха уши и си отидаха. Но Бог искам не само да получим, но да продължим да го следваме. Там е истината. Да го следваме не само към един, който ни дава, но към един, който истина ни дава. Не само за да взема живот, но ни дава и вечен живот. Трябва да има ясно разбиране за това. Сега понякога, разбира се как, хората искат да бъдат добри на тази земя. Аз познавам хора, които искат, казват, Господ е богат, и ще бъдем богати и почват да изповядват, да нареждат и вече едва не. Това става фикс идея. Обаче, ще дам ни пример Словото Божие за богаташ и Лазар. Сигурно се е чели Лука 16 глава. И не беше богат, успял човек, даже преуспял човек според съдата на този свят. Бизнесмен днеска. И как живееш този човек, вижте? Имаше един човек, някакси богаташ, който се обличаше в морево и весон и всеки ден се веселише обляскал. Всеки ден. Значи можеше да се позволи всеки ден ядени, пиени, купони, нови дрехи, компании, всичко хубаво, всеки ден. Но имаше още един човек там. Имаше един сиромах на име Лазар, покрит с трупей, когато слагаха на държи пред портата му. Значи не е само болен, но и беден, който лежи там пред богаташкия порта. Представете си какво става сега. И двамата живееха.
макар че един живееше разкошно, другия с вяра живееше. И Бог не го оставаше. Каза така, като челаше съсите от отпадналото от трапец на богаташа и кучета идваха и лича храните му. Сиромахът умря. И ангелите го занеска в рамото луно. Тук говорим за рая. Умря и богаташа и бе погребан. И дни беше да се в рая, той беше погребан. И всяко става сега. Дните свършиха. Всеки отиде там, за където беше сам избрал. Лазар беше беден човек, скромен човек, болен човек, но живееше с вяра в Бога. И Бог се го взема. Другият човек имаше пари, имаше много неща, но не търсеше Бога още. Живееше така с това, което има наистина. И той казва Словото Бога така, и в пъкъла, като видя, че беше на мъки, подигна очи, видя отдалеч Авраам и Лазар в небе, неговите обятия. Видя ги сега, това е иллюстрация. Сега, че не е така, рай, да нямат нищо общо сега. И каза така, и той извика, казаха, Отче Аврааме, смени за мен и изпъти Лазар да натопи края на пръста си в вода и да следи езика ми, защото съм намъкъл в този пламък. Страшно. Намък и пламък и няма правия. Това е състояние. Вижте всеко става. Но он вече, синко, спомни си, че ти си получил своите блага при живе. Така и Лазар знаете. Но сега той тук се утешава, а ти се мъчиш. Интересна работа. Той докато беше навънка, имаше ядни пени купони, не се пита. Добре бе, има нещо от това нещо, или само това е живота. И днес хората казват, не ми говори за Бога бе, пари ме да знам как да живея. Имайки пари живеят и като човек. Ден за ден, ядни пени. И в един миг, когато живота свърши, тогава ще разберат каква е била истината. Когато за това живееш. И тук вижте кога сега. Той каза така, и освен всичко това, между нас и вас има утвърдена голяма бездна. Така, защото оние, които се биха искали да отминат от тук към вас, да не могат нито пък оттам да преминат към нас. Това какво значи? На тази земя човек решава къде ще прикара вечността. Там, където ти вече няма прави, разбирате ме. Аз сега при време имах един приятел, колега, с който работим заедно. Аз като вярвам в Бога, му обясних и той ме вика, Фари, аз на тази земя искам да живея както аз искам да живея. Там, където ти ще какво ще правя. И скоро се видях с един близък година, преди 2 години той си е отишъл. Вече не знам къде е отишъл. Ако искам да кажа, времето, в което човек трябва да оправи своите взаимоотношения, тук на тази земя, не е там. Там имаш две опции, две възможности. Или ела добри бедни с тук, или да кажа, мъжните познавам. Тази е само от тебе. Как си живял на тази земя? Дали си го приел Господа или си живял в този свят? Само за този свят. Сега, какво само да казвам? И той, вижте какво става сега, богаташе ни спря там. И той каза, рече, като дете, моля се, Отче, да го пратиш в бащиния ми дом. Защото имам 5 братя, да им свидетелствам, да не ми дадат и те на това мъчително място. Но Авраам каза, имат Моисей и пророците, нека слушат тях. А той рече, не Отче Авраам. Но ако отиде при тях, някой от мъртвите ще се покаят. Така се мисля, но не е така. Защото Исус, знаете, Исус умря и възкъсна. Колко вярваха в него, кажете ми. Една шепа хора тогава. После разбира се, делът се разостваше, вече хората вярват и днес. Сега да ми кажа, че когато човек търси нещо да стане да види, не винаги гаранция да види истинска вяра. Когато Исус Христос върши чудеса за мен сред израелтяните, те вярваха, а после при най-прото изпитание пак роптаеха, пак бяха против Бога и против Божиите хора. Така че този, който вярва, той ще вярва на това, което има като откровение от Бога. И тогава той каза, не Отче Аврааме, нека ти при тях някой от мъртвите. А той му каза, ако не слушат Моисей и пророците, му каза, ако днеска не ще Словото Божие, не ще проповеди, тези хора няма да могат да се спасят. И не си така любите. Самото Слово Божие, това е Словото, което днес докоса хората и им показва вечността. Помните 50 дни, когато Петър проповядаше Словото Божие, каза така, самото Слово ги ожили сърцата. Това е също Слово. Словото, което проповядаме, това е Словото, което може да ожили всеки човек в сърцето му. И да каже, какво правиш бе? На къде пътуваш? Евреите 15, Словото Божие каза така, ако днес чуете гласа му, не съкоревявайте сърцата си. Писание 55 така, търсете Господа, докато може да намерите, призовавайте го, докато е близо. Така, днес с Божие може да слушам тук сега, но искам да кажа нещо, което е важно. Не замисляйте Божие Слово за човешка философия. Защото ще ми разберете, аз съм много пъти, има хора, които говорят много красиво, имат това изградена риторика, говорят много философски думи. Не си ме кажа, че четете Словото Божие и когато някой ви говори, сравнявайте дали го има тук. Ако го няма, бягайте. Защото в последно време ще идват много такива
4. Така че Бог да напази. И наистина казах единствен начин да спасиме това Слово Божие, да го приеме, да го четем и да го живеем. Нека Бог да благослови. Благословена седмица ще ви желая. Амин. Амин.